Чака да миниш. Някакъв съсед сме имали тук, ти. Здрасти. Здрасти. Да. Какво да? Слушай. Колко часа е? 2:30 ти казах, че. За кол? Нормално ли е? Пак те питам. Пак те питам. Чакай, че не мога. В смисъл, пречи ви музиката. Как да ни пречи? 2 часа е. Събота вечер ви пречи музиката. Какво значение има кой ден? То няма. Ама утре бачкаш ли какво? Какво значение има? Да, има значение, утре бачкаш ли какво? Бачкам. Те ли? Всяка вечер. Жалко за тебе. Не виждам дали почуваш. Чакай, тръгвайте с такси. Утре В почуваш. смисъл, системно ли е? Нещо не можа да И не разбера. мисля, че е за първи път, пък и няма значение. Всеки ако тръгне да дига купон през ден. Чакай, през ден? Или през просто... Не, днеска сте вие. Да? На мен да, ми кефа понеделник. Да, добре. На Петър му кефа вторник. Да, Петър, смятам, че той човека си дига купони. Някой ние да сме дошли да сме направили нещо. Ама ако всеки ден на някой му хрумне, то ще стане лудница, човек, ще стане максуда. В смисъл, Тягай малко. живял съм 16 години във Владиславо, Да, бе, там не добре, беше такова нещо. Добре, добре. Вики, чакай, Цигански чакай, сватби, малко че да да се си. разбера. Чакай малко, че не мога да разбера. В смисъл, събота вечер. Ама няма значение кой ден е. Той, правилника е един, 10 часа капала. Тихичко, някога разбрал ли си кога? Тук е Чао. сина му на Никито. Събрали са 10 момчета. Да, зимата 5 часа сутринта. Аз идвам си вземам кучето, отивам на лов, музиката гърми. Еми направи му забележка. Що трябва да му правя Нормално. забележка? Е, Момчето нормално си ли е? празно, що трябва да му правя забележка? Защото не е нормално. Кое не е нормално? Ти банкети не си ли правил вас, бе, човек? В смисъл, че не си ли бил млад човек? Не си ли правил банкети? Ами Честно на ми мен кажи. той ми е... Това ме е срам, Това че да- идвам и че на си големи правил- хора правя забележки. Чакай, смисъл, Какво значи? всяка вечер ли е? Какво е станало? Ама че не няма мога да значение, 10 часа има си за... Чай малко, бе. Има- Утре почуваш ли? Има правилник за обществен почуваш ли? ред и Ти това е. явно, те като гледам, доста бодър ми изглеждаш, явно не Абе, са какво спили, ме не мога да интересува? разбера нещо. Как Какво да направихме? Гърмим, трещим, блъскаме, Или- дръжкаме, какво правим? Джагъри? Ми слушаме музика и се забавляваме, да, весело, ние забавляваме. Ти в гората идваш да ми правиш проблем, че слушай, Ма ние- значи, когато брат ми каза, че ще има дете, слушах музика, значи ти си искал полицайите. Ти ли се обади тогава, че? Да те знам поне, че си ти. Кажи ми, ти ли се обади тогава? Да, значи си бил ти. Значи човек, много си готин. Няма проблем, няма проблем. Баджо, спокойно. Човече, явно човек в гората не мога да разбера, голям проблем стана. Те, Ама какво да, гора? бе, тук е там по-надолу живее. Добре. Добре? Ти си в новите там. Да, да, и какво? Изнася се, брат. Ари, бе. Няма проблем, добре. Аз ще спра музиката, но само аз пък по закона да те видя ти пък нещо да нарушиш човек в такъв случай. Аз ще се разправям с теб, чули? Няма 2:30 дойди с колата си тук да ми правиш проблем, че слушай музика. Не е проблем. Какво Да ми те правиш? помоля да приключите. И Да да, кажа, приключим. че не е нормално. Ти си на 1 километър от тук и ти преча с музиката. Значи представи си, щом съм на километър и съм се дигнал, мислиш, нямам друга работа. 9-месечно бебе спи в къщата, няма проблеми. Ти дойде на... Еми хубаво. Кеф ние забавляваме се, слушаме музика, Ари, веселим се. Да, веселим се, давай, тръгвай, брат. Аз мога да разбера човек, няма Да, проблем. Тръгвай, брат. Обажи се на полицията, ако искаш. Обади се на полицията пак, значи разбрах кой е звънял. Аз се чудих наистина в гората, защото никога не е имал проблем. Разбрахте, значи кой е звънял до сега. Разбрах. Добре, благодаря ти. Знам, комши тук, 2 часа, че сме слушали музика. Някога, кога слушаме музика, че? Кажи ми честно, събота вечер. Ти като гледам млад човек си и ти пречи музиката вече. Пускам си музичка, до сега съм слушал музика. докато Ай, бачкам. вече ще си лягаш и дойде да ми Не. правиш на мене Не, проблем. само че като излязъл вкъщи не се чува. И Тихичко. влизай вътре и лягай да спиш, бе, човек. В смисъл, не мога да разбера какъв ти е проблем. В гората Какво в тук гората? живее. Живеят хора. Да, живеят хора и какво? Ти до сега слуша музика, вече ще си лягаш и дойде да ми Не. правиш проблем на мен. Просто никой не разбира като слуша музика. Аз не карам някой да се съобразява с мен. Аре, Добре, явно не може да се раздава. Остави го. Добре. Скучно ли ти? Какво е смисъл? Скучно ли ти? Ай, Вико, остави го, Со, чакай, тя скучно се ти е. ляга. Няма проблеми. Де факто ти е скучно. Ай, ако искаш, обади се на полицай, че сега да дойдат. Со, Няма преко проблем. искаш, Знам, со. че ще се обадиш, обади се, няма проблем. Ако ти е скучно, преко искаш. Смисъл, да. Разбрах, поне да знам кой се обажда, че. Ай, звъни. Звъни да дойдат. Като ти е толкова скучно, да е.